Казах ви, аз ще се връщаме след малко. Обещах си на обещанието. Казах много голяма тъпотия, но пък няма никакво значение, защото съм на гости и пък и тя ми е на гости. То е свързано в момента с този интернет. Велико е. Налепа Брена. Продължаваме разговора, който в първата част беше много приятен и така ще го продължим с един въпрос, който на мен ми е интересен за една такава голяма звезда, като вас, Лепа. Как се съумява да се запази личния живот, да бъде личен? Със сигурност, в днешно време социалните мрежи са нещото, което по някакъв начин ни доближава до хората. Когато погледнем в Инстаграм или която и да е друга социална мрежа, имаме чувството, че познаваме всички и сме приятели с тях. Аз съм от малко по-старото поколение. Родена съм в комунистическа страна, която се наричаше Югославия. Много рано научих от своите родители кое е морално, кое е неморално, етично, неетично и кое е приемливо. Смятам, че в днешно време не бива никога наистина да излагаме на показ своя личен живот, защото той трябва да има своя интимност. Трябва да съществува една граница, която обществото не бива да прекрачва. Няма нищо лошо в това да споделяте и да давате нещо на хората, но има една граница, която не бива да се минава и тази граница трябва да е ясна. Трябва да се знае докъде може да се навлезе във вашия живот. Защото това, че някой си е купил ваша касета или ваша плоча, или че ви слуша в YouTube, не означава, че си е купил авторските права върху вашия личен и интимен живот. Смятам, че е изключително важно да защитите себе си и своето семейство и в никакъв случай не трябва да позволявате да навлизат във вашата защитена територия. Ако нещо си е лично ваше, вие трябва да го пазите. Това е нещо, като когато посаждате една малка фиданка и от двете й страни я прикрепяте за две колчета, за да я пазите от силните ветрове и бури, докато порасне здрава и силна. Така и вие трябва да пазите своя личен живот. Не само вашия, а и на вашето семейство. Любопитен съм, дали имате история с някой фен, например, който е прекрачвал границата? Със сигурност сте имало много случки, в които сте изпадали в някаква ситуация с почитател. Да, разбира се, че съм имала такива случаи. Налагало ми се да се обърне за помощ и към полиция. Просто трябва хората да разберат какво могат и какво не могат да правят. Да, те ви обичат, но би трябвало и да ви уважават, защото това е много важно. А то е нещо, що е веома важно в нашем живот. Щом полиция се е намесила, това мисля, че означава, че е история, която си заслужава да бъде споделена в вечерно предаване. Ще ми направите ли тази чест? Знаете како, не е то била само едно. То не е само единичен случай. Аз имам малко дългичка кариера. Почти 40 години и ми се е случвало неведнъж, нееднократно. Получавала съм писма с малко странни съдържания, като например някой да ми обяснява, че толкова много ме обича, че дори и звучи прекалено. Обожаваме, смята, че съм негова лична собственост. Сега се сещам за един конкретен случай, който ще ви разкажа. През 86-та година, когато още живеех в Нови Сад, един човек нахлу в апартамента ми, докато бях в Канада.
Влязал е вътре, облякал е моя рокля, взел си е от бутилките с алкохол, налял си е питие, запалил е лампите, седнал е и започнал да ме чака. В този момент мой съсед ми се обади и ме попита дали съм се върнала. И питал ме када съм стигла из Канада. Аз му казах, че все още съм в Канада, в Торонто. И той ме попита, защо тогава в къщата ти свети лампата? Помолих го да провери и когато отишъл, видял, че в апартамента седи човек, облечен в моя рокля. И когато съседът ми го попитал какво прави там, той отвърнал, че е мой годеник. И сме се разбрали да се видим тази вечер. Но ето, аз не съм дошла, нямаме, и той е сърдит, бесен е и чака да се върна обратно. Междувременно този мой съсед извикал полиция. Полицията пристигнала веднага и за всички това беше много смешно. Макар на мен да не ми беше толкова забавно. Само вижте какви неща могат да се случват във ваше отсъствие. Ето това, например, мен ме научава сега, че аз ако заминавам някъде, трябва да си заключвам гардероба с роклите. Това е много важно. Лепа, за финал имаме традиция в предаването да питаме гостите си, кое ще бъде първото нещо, което ще направите, когато приключи извънредното положение. Когато записвам изпълненията от дома, затворена между четирите стени, от някои думи в моите песни, които пея повече от 30 години, толкова много ме заболява, че започвам да плача. И просто трябва да прекъсна записа. И понякога тези записи на телефона продължават по час-два, все едно, че пея на концерт. В тези моменти си давам сметка, че ние все пак сме социални същества. Аз принадлежа към едно поколение, което е свикнало да общува директно с хората. И дали защото съм жена или защото съм майка и съпруга, нямам представа, но аз по принцип много обичам хората. А когато ги обичам, за мен не е достатъчно да ги виждам само през телефона си. Аз искам и да ги прегърна. Изпитвам нужда да виждам хора на живо и да им показвам колко много ги обичам. Мисля, когато всичко това приключи, да събера всички свои приятели и децата в прекрасната градина, която имам. Искам да ги напрегръщам. Ще целуна всичките и ще им кажа колко много са ми липсвали. Също искам да кажа и на вас, и на цялата българска публика, че много ми липсвате. Липсват ми концертите, защото за мен това е един своеобразен обмен на добра и положителна енергия. Това е обмен на положителни и топли вибрации, на емоции и на доброта. И това е нещото, което е същността на моя професионален и личен живот. Лепа, хвала за това интервю! Ще се видим в София. Сигурен съм, когато всичко това приключи. Искрено се надявам, че ще бъде така. Много целувки от Белград, от цялото семейство Живойнович и от вашата лепа Брена. Дами и господа, това беше всичко от нас за тази вечер и за седмицата. Време за новината, която няма да чуете никъде другаде и затова си има причина. Лепа Брена призна, колекционира... Колекционирам плакати на тираджи и майстори на коли. Бъдете с нас и следващата седмица, когато ще се разпяваме с Калин Вельов. Даже няма се разпяваме, ще посвириме така. Ще бъдем диви и щастливи с Луиза Григорова и Яна Маринова. Ще пробвам да вляза в отбора на Михаела Филева. Моля ти се, Господи, Пого с Дубиоза колектив и ще играем по тънката струна на Васко Василев. Обичайте се, подкрепете се и излизайте редовно на терасата да потишате. Пролете! Чао! И до понеделник!